Гражданите са в патова ситуация. Не трябва да слагаме знак за равенство между делото на митрополит Методий Кусев и църквата. Тези думи на Милка Колдамова от Сдружение за пазете Бедечка, прочетени в зала, предизвикаха остри реакции. Вижте какви. Тук гражданската коректност и почтеност са нарушени и при това няма нищо общо колко добри са намеренията и какви ще бъдат действията на Старозагорска митрополия. Парите са и на тези граждани, които не приемат да бъдат представлявани от Българската православна църква, които имат съмнения и негативно отношение към нея, за което не са виновни гражданите. Тук не е място да се разисква основателна или не е такава позицията, но тя е гражданско право на всеки. Не може да се отрече, че с предоставянето имота на митрополията всички тези категории граждани попадат в неравностойно положение. Гражданите нямат никакъв контрол и намеса въобще в църковните имоти. И ако върху общински структури, извинявайте, те имат право и могат да влияят, то в този случай са в патова ситуация. Реално, някой отнема собствеността им и се разпорежда с нея по определен безконтролен начин, като те нито със сигурност са искали да я дарят, нито със сигурност са дали съгласието си именно за такова предназначение. Слагането на знак на равенство между великото дело на митрополит Методий, истинската икона за старозагорци и църковната институция е некоректно и спекулативно. И то не господин може Брайков, да бъде трибуната на Общинския съвет не е място за обида към църквата и за слушане на такива глупости от тази госпожа, която не знам на кого е представител. Моля да спрете това сквернение на името на църквата. Няма какво да я слушаме, достатъчно я слушахме от трибуната на нашата община. Нека сега се спазва времето, което е отредено за изслушване. Има си действащ правилник на Общинския съвет. Приключвам, извинявайте. Наистина, моя грешка е, че много бавно чета, но да съм сигурна, че чуете всичко и ще го разберете правилно. Сега митрополията има прекрасен дом на входа на парка в огромен парков имот, където има достатъчно място за организиране на църковен музей при желанието за такъв. Тя е собственик и на друг сграден фонд и това не може да е основание за искане даряването на бившия ресторан. Госпожо Колданова, взема ви думата. Това, което правите в момента, е богохулство. Моля се, мейте се. Може ли да приключи? Последното изречение. Благодаря все пак за вниманието. Господин Тодоров. Господин председател, при цялото ми уважение, аз по-скандално изказване не съм чувал някога да е правено от тази трибуна. Просто това е обидно за всички българи. Не може църквата, за която хиляди българи са загубили живота си, и която е била единственото обединяващо звено по време на нашето петвековно робство, да бъде обвинявана в подобни неща. Това просто е скандално и аз наистина не искам да слушам никога повече от тази трибуна подобни изказвания, защото аз мисля, че за всеки българин е обидно това, което току-що се случи в залата. И аз призовавам всички общински съветници да се разграничат и всички хора в залата от това, което чухме току-що. Иначе сме просто безродници.